И здравейте всички от VBOX 7, аз съм Gameplay Dona Gamer и днес правим моят, не знам точно кой епизод, за моят профил. И днес карам на драг, ама нещо много слабо се представям. Да не спечелим, защото ако се нацепим в някоя кола направо не знам. О, да, първи 28 секунди. Много добре. Страхотно. Не, защо? Сега ще го правим. Дадах на Explode мод, но сега ще минавам само мапове. Word мапове ще минавам. И това е, мисля, че е 9-ти епизод. И се надявам да ви харесват клиповете. Ако искате, ще правя по-повече клипове на... Но не знам, че дали е хубаво на една и съща игра да правя повече клипове. Аре, по-фаст е. Така. Сега какво мисля да направя? Така, отида в гаража. И сега ще изберем един циркуит. И ще караме на него, това километър 71. Нещо такова беше. Не е много. Но шибаната игра, не знам, не ми лаги. Просто нещо бъгава самата игра. В принцип. Защото видеокартата ми е хубава. Може да е малко старичка, но трудно се намира в тези времена. Същата видеокарта и да, ето. Карам с Honda Civic, ако някой не знае. Спрял съм саунда на играта, но тия доста добър старт имат. Но ще им покажем, туринга е много хубав, много ма кефи. Доста от моите колеги, един от тях, нали, е 908, който снима, за The Best Gamers, снима на същата игра. Но всеки от нас има кариери и така нататък. Може днес да продължа кариерата си на Need for Speed Most Wanted и клиповете си, тъй като голяма пауза направих. Седмица-две не съм качал клип на Most Wanted, доста. Ще направя един-два клипа и на тази игра. Сега ще направя само един на Need for Speed. Ако искате повече клипове и на които игри искате, пишете ми. Само да не са някакви шибани игри, които имат много големи изисквания. Тъй като не съм с мега силния комп. Така като Need for Speed The Run. Игра, която е за... Не тръгва на Windows XP, но повечето от има сме на Windows XP. Има хора и на седмица. Минахме и този мап. Ще минем още един. И сега ще избера... нещо малко... Айде един Street X ще минем. Това е много яко състезание, пистата е много трудна. И общо взето това е. И това ще бъде от този епизод. И съперниците са доста добри, тук няма нитро, тук не се използва нитро, тук се иска бързина при завиването и много професионално завиване. Моята кола прави добро завиване, добро сцепление. Добро каране, мисля, че показвам. Рядко използвам спирачка, но все пак настигам последния с обиколка. Което е много добре. След тази... И да, минах последния. Пак се борим и след този... Това състезание ще... И първи ще приключа с епизода. Това беше от мен Gameplay Dona Gamer. Направо ги смачках от всякъде във всички състезания. Да не ви харесал клипа и чао до следващият ми клип.